Имаше един човек на име Авраам. За него се свидетелства, че той е баща на вярата. Чуваш ли ме днес, приятелю? Аз не знам тази вечер ти дали имаш вяра. Но без вяра, стих 6 казва, не можем да угодиме на Бога. Ако днес ти си дошъл без вяра, не можеш да бъдеш угоден на Бога. Но чуй какво се казва. Авраам повярва в Бога и това му се вмени за правда и се нарече приятел на Бога. Искаш ли днес да бъдеш приятел на Бога? Има ли хора, които искат днес да бъдат приятели на Бога? Знаеш ли как можеш да бъдеш приятел на Бога? Ако човек в сърцето си вярва. Днес ти имаш силата на вярата. Днес ти можеш да вярваш. Чуй ме! Ако днес ти вярваш, че Исус е Божия син, ако днес ти вярваш, че Исус умря за тебе на кръста, ако днес ти вярваш, че Исус е синът на живия Бог, знаеш ли, реки на жива вода ще потекат от тебе. Болестта няма да има власт над тебе. Смъртта няма да има сила над тебе. Нито едно оръжие на дявола не може да има власт над тебе. Ако днес ти вярваш. Шоненман ромален. И егдиес аме камерас. Шоненман. О шукар камо кел по шукарипе. О барвало камо кел по барвалипе. О зурао камо кел писила. Та егдиес. Лескоро живото ска свършинал. Гате калвес. Къде ще бъдеш? Красивият ще остави красотата си. Но днес Исус стои на твоето сърце и хлопа. Ако днес чуваш гласът му, не дей да закоравява сърцето си. Ей, кръводерци, събудете се! Днес е спасителен ден. Днес Исус le кани на покаяние. Днес Исус вика към всеки един от вас. Както беше по времето на Ной. Хората го мислеха за луд, за откачен. Може би някой от вас отстрани си каза, той е луд. Какво искаш, говори за мене? Но знам, че аз съм един човек, който преди 12 години щях да умра. Но дойде онзи, който умря за мене. И даде живота си за мене. И днес аз живея. Никой не можа да ме спаси. Но имаш един спасител. И те го нарекоха Исус. Месията, помазаника. Исус, който възкръси